И здравейте хора, аз съм Fox Knight и днес ще правим анбоксинг на Ракия Мен комикса, който си поръчах. Ще почваме да го отварям. Почвам да го отваряме. Ще спра клипа, докато махна опаковката и ще го спра. Върнах се и отворих кутията. Ето, извинете. Ето, той идва специално от Сиела. Си го поръчах. Дали ще... И ето, сега ще го извадя. Дано да е хубав. И ето го! Ракия Мен комикса! Тън-тън-тън-тън! Yes! Хора! Имам автограф от Кристиан Танев и ми е дал плакат. Ето вижте, дал ми плакат. Какво яко нещо това. Дал ми и плакат. Ето и книгата. Но забелязах, че има и нещо друго. Тук. Какво е това? Някаква книжка. Да, това не е важно. Хора, това е много яко. Това е много хубаво нещо. Героят, с когото България се примирява. Първото приключение на Ракия Мен вече и на комикс с участието на Дани Петканов, Павел Колев просто спас и му ти кара. Ако речеш това, трябва да споделиш на 10 приятели до полунощ тази вечер, иначе ще бъдеш посетен от призрака на малката Вероника Джонсън, която е изчезнала мистериозно през 1905. Хора, какво яко нещо да ми е. Да, този комикс той е и цветен. Какво яко нещо това? Ето го подписано. Благодаря специално на Сиела и на него. Много му благодаря. Това е за всичко този анбоксинг. Чао!